Здравейте, вие гледате предаването Без формат. Продължаваме поредицата с Ивомир Димчев. Темата на днешният ни разговор е материята и нейните възможности. Здравейте! Здравейте всички зрители. Преди да започнем да си говорим по-конкретно за материята и това какво можем да правим с нея, нека да изясним какво е това его. В ситуацията, в която коментирахме предния път нещата за светлината, която дойде от себе си, коментирахме, че вътре в самата нея има допълнително поле, което като се обърне отвън с хастара наопаки, според експеримента на Цайлингер, то се превръща в така наречената защита. Точно тая защита, която ние почваме да притежаваме като холограми, всъщност е нашето его. Това е една дифракционна решетка, която ние самите образуваме и затова и казваме и решетка или филтър, която не пропуска или пропуска всичко онова, което ние кажем да пропусне или да не пропусне. Тази решетка изначална ли е или ние придобиваме с нашите опитности? Тя е изначална като форма. Тя е изначална като форма и за чашата, и за масата, и така нататък. А ние допълнително, в зависимост от нашите опитности, поставяме върху тая решетка допълнителна филтрация, т.е. допълнителни решетки, които да се съгласуват спрямо околната среда. Т.е. това е нашата синхронизация с средата. Ако попаднем, да речем, в среда, която е високотемпературна, ние ще си изградим такива решетки, които да ни адаптират в съответната високотемпературна среда. Ако попаднем, да речем, в супер студени зони, по същия начин ще изградим пък решетки или филтрация, която да ни адаптира към съответната среда. По този начин ние самите, като когитални мислещи частици, изграждаме самото защитно поле, което в момента като изначално създадено като форма, ние наричаме его. Това поле, което ни изгражда, има огромни възможности, огромен потенциал, тъй като всяка материя, която съществува, има такова поле, т.е. всяко нещо, което е проявено и което съществува и има его. В този план на мисли е редно да уточним един много особен момент, че самите ние сме изградени от вода, светлина и вода. Водата, преминавайки през митохондриите вътре в клетката, се разлага и се превръща в водород и кислород. Кислорода отива за подхранване на клетките и на целия организъм, а водорода, който остава, има един протон и един електрон около него. Електроните при преминаването митохондриите през гуглите на самата митохондрия влизат вътре и започват около желязото, което всъщност е хемоглобина в кръвта, да се въртят точно като електроните в тръбата, колайдера на ЦЕРН. И по този начин създават енергията в целия организъм. А протона, който остава, започва да се излъчва като протонно поле, т.е. защитното поле, което ние притежаваме. Целият този протонен поток е с огромна мощ, с огромно напрежение. Значи напрежението, което се получава в цялото ни тяло, на база на всички клетки и митохондрии, които го произвеждат, достига до 15 милиона волта. 15 милиона волта. И тъй като всяка материя притежава такова поле, полетата протонните по принцип не се смесват. Всяко протонно поле има своята индивидуална сила. И тъй като те не се смесват, ние приемаме всеки елемент, притежаващ такова поле, като отделен. И на това му казваме пък материя. Сега дали ще го наречем материя или его,
от гледна точка на теория от когиталността няма значение. От гледна точка на нормалния език, с който коментираме. Всъщност теорията на когиталността и егото в нея няма нищо общо с егото, за което ни говорят древните учения. По принцип, тъй като то е индивидуално, няма нищо общо. Да, то е протонно поле, което оформя формата или материята. Но самото протонно поле, завихрайки се вътре в нашите клетки и в кръвта, преминавайки след това в кръвта, се обръща точно е тук на върха на пръстите, вътре в очите. И именно поради тая причина, там където то се е засилило по ръката и се обръща точно в края на ръката, ние казваме, че точно там полето ни е най-силно. И на практика се оказва, че точно там наистина полето е най-силно. Края на ръцете, очите, стъпалата. И сега си представете, ако ние с стъпалата си засилим протонното поле, така че то да отразява, да речем, полето на водата, какво ще се случи? Ще ходим по водата. Ще ходим по водата. Ако по принцип засилим до толкова това протонно поле, че то се отблъсква от протонното поле на Земята, в този момент какво ще се случи? Ще се издигнем. Или така наречената левитация. Как се случва това практически? Завихрят се едни светлинни потоци, най-напред в енергиен план. Вие не споделихте, че сте левитирали. Да. Бихте ли обяснили как самата технология, така да нарека? Самата технология. Значи от стъпалата, точно от стъпалата, това светлинните потоци, които се получават, плюс протонното поле, за което говорим. Как задействате това? Ментално. Всичко е в силата главата. на мисълта. Всичко е в главата. Абсолютно всичко Визуализация е в главата. ли правите? Ами не, то се влиза в едно специално състояние, в което просто си задавате параметрите. Получават се едни стоящи вълни между ноосферата и Земята. И вътре в нулевите точки, така да кажа, на стоящите вълни, вие може да се премествате, като променяте честотата. Точно поради тая причина на всички, които са виждали истинска левитация, отдолу под левитиращия се получава един бръмчаш звук, едно жужене. Това жужене е всъщност точно заради... Всъщност това жужене се долавя от всички, които са наоколо. Всички, които са наоколо. И точно това жужене по принцип е протонното поле, което се излъчва и то се чува и като звук. Почват да вибрират на база на стояща вълна, която се образува. И при промяна на честотите, то се променя и жуженето и всъщност може да се издигате или да падате надолу. На същия принцип, и това Виктор Гребенников го е доказал още преди сигурно около 30-40 години, е полета на бръмбарите. Бръмбарите не летят, защото имат крила. Те летят заради хитиновата обвивка в крилата, т.е. твърдите им крила, които те най-напред разперват, пускат една течност вътре в крилата, която успява да образува излъчване на протонно поле. Това е стомашен сок, който те слагат в хитиновата обвивка, вследствие на което се издигат, почват да левитират, а другите крила им служат само за това да насочват движението си в една или в друга посока. Именно поради тая причина бръмбарите, ако сте ги виждали, те летят с резки отклонения нагоре, надолу, наляво и надясно. Това е причината, защото те на практика не летят, а левитират. Именно дъската на Гребенников е направена на този принцип и той казва антигравитационна дъска или левитиращо устройство. Така или иначе, в цялата тая ситуация, левитацията е нещо елементарно. Тя може да бъде звукова левитация, може да бъде протонна левитация на база на това, което обясняхме, в зависимост от честотата, за която говорим. Но не това е идеята. Идеята е да разберем, че ние самите това протонно поле можем да го излъчваме. Тоест, ако го насочим към някой от предметите и го насочим съвсем съзнателно, с тренировки, усилия на волята, на практика предмета ще почне да се мести. На това пък му казваме телекинеза.
На вас колко години ви отнесе да успеете да левитирате? Всъщност цялата тренировка може да го пробвате с обикновено листче, там сгънато на сол, пипер. Говорим за телекинеза. Да. Телекинезата примерно отнема от порядъка на около 3 до 6 месеца, в зависимост от това колко сте отдадени на това, което правите. Има едно елементарно упражнение, което трябва да правим. Да, и това е да сложите една такава перче с гъната като на сол пипер върху една топлийка. Сложете я под една купа стъклена, примерно, за да не влияе дъха или въздуха наоколо. Сложете ръцете отстрани и си представяйте как самата перка не е движението на перката, а си представяйте къде трябва да отиде всеки край на перката в коя посока. Тоест, вие виждате вече движещата се перка, а не се мъчите да движите перката. Това е единственият тънък момент, когато осъзнаете самото движение и го видите, че то тръгва, то се получава изключително лесно, след като го тренираме, разбира се, 6 месеца. Като видите вече движението, оттам нататък допълнително движение е много лесно и дори може така да завъртите перката, че тя да се вдигне във въздуха и да падне. Вие докъде стигнахте в тези експерименти? Самите експерименти, значи, това като левитация или като телекинеза по-скоро са, как да кажа, форма на защита, от която по-скоро бягаме. Експериментите, до които стигнахме, е по-скоро как да изградим изрязани, да речем, или несъществуващи органи. И това вече вътре в епифизата, като се влезе през енергийния портал, там вече по-скоро нас от информационното поле ни насочват какво трябва да се направи. Не толкова ние да го правим, колкото да използваме собствените си протонни полета, за да го създадем. В момента сме на този етап да създадем холограма, която иначе не съществува. Да речем в един организъм. И оттам нататък дали самия организъм ще я приеме, това зависи пък от филтрите, които той ще си постави. И тук много важен е момента на филтрация. Ако ние не се научим да приемаме света такъв какъвто е, дори когато има изграден даден продукт, орган или каквото и да е там от светлина, и ако ние не желаем да го приемем, защото не е страх, защото имаме съпротива, защото и така нататък, дори при съществуващ такъв резултат, на практика засеченото реди, имахме вече такъв един случай, органът пак няма да проработи, няма да съществува, ако вие не го приемете. И в този план на мисли, едно от най-важните неща, които е редно пък да направим със себе си, са филтрациите. Тоест филтрите, които изграждаме чрез егото. Егото е нещо прекрасно, именно поради него имаме тези форми, съществува света около нас. Но в същото време филтрациите, които ние му слагаме, какво можем и какво не можем, кое е възможно и кое не, предопределя начина, по който ние ще живеем, по който ние ще съществуваме. И цялата тази схема, цялата тази плеяда от филтри, които ние редим, топло, студено, горещо, боли, не боли, всичко това са филтрации, които ние изграждаме. Но ние можем да ги подменим. Да ги трансформираме или да ги подменим, т.е. да заменим едното с другото. По този начин ние бихме могли да преформатираме, да пренастроим самите себе си и това става чисто ментално. Защото къде са филтрите? Известно е, че водата има памет. Вътре в окото има така наречената вътреочна течност или стъкловидно тяло, както му казват. Ама то е течност. В тази течност ние поставяме нашите собствени мисли като филтрация и казваме на камерата, наречена око, да вижда или не определени неща. И в този план на мисли, ако един мъж току-що си е купил, да речем, една лека кола Volkswagen, той изведнъж започва да вижда точно от този модел Volkswagen колко много има в града. Една дама, която току-що е забременяла и преди това въобще не е забелязвала колко бременни жени има наоколо, изведнъж почва да вижда как постоянно около нея са се
Бременни жени. Бременни жени, защото тя вече е сложила този филтър "Аз съм бременна". Това окото го запомня и навсякъде, където има бременна жена и излъчване за това, окото го засича. Тоест всичко от това, което виждаме или чуваме, е въпрос на филтрация. По същия начин в ухото има един такъв на вид охлюв орган на Корти се нарича, който също е пълен с течност. И на който ние пак му слагаме филтъра какво да чува като звукова честота и какво не. И обикновено мама като започне да се кара, ние слагаме филтъра "Не чувам". В едно от предишните ни предавания вие казахте, че трябва да сме отворени и да поемаме цялата информация, която е около нас. В крайна сметка тези филтри не ни ли затварят? Те затварят пространството. Значи не са окей за нас. И не са окей за нас. И идеята е, че ние когато пораснем, изведнъж започваме да разбираме, че тези филтри ни пречат и почваме да търсим варианти и начини как да ги отстраним. Но толкова свикваме с тях, че някой от филтрите е много трудно след това да премахне. А възможно ли е да живеем без филтри? Защото аз си мисля, че ние подменяме просто един филтър с друг. На практика ние подменяме един филтър с друг. Но винаги имаме филтри. Винаги имаме филтри, както филтъра, който казах като пример с глупака, сега ще го дам по друг начин. Ивомир, ти си идиот. Идиот би трябвало да ме обижда. Обаче аз казвам идиот, това идва от идея, което значи идея, значи аз съм човек пълен с идеи. Ами това е прекрасно, благодаря, така е, идиот съм. Не бе, ти си кретен. Чудесно. По-голяма благодарност няма как да изкажа, защото кретен идва от креатив, което значи творец, творчески, и тен 10, значи творец на 10-та степен. Така е, кретен съм. Което е за мене едно прекрасно пожелание да бъда творец. В тази книжка подобни филтрации, в момента, ето тук мога да дам да прочетеш. Когато имаме филтър, какво четем? Роб, зла, ранен, гадост, болен, крив, грозен, злина, сиво, бич, беда, печал, страх и над. Тоест няма нищо прекрасно тук в тези думички. Но в момента, в който филтрацията на червеното изчезне, изведнъж думичките стават прекрасни. Свободен, врата, важен, радост, волен, красив, грандиозен, изключителна и така нататък. Ето какво правят нашите филтри. Тоест ние няма да махнем филтъра. Ние ще го заменим. Ма това пак е филтър. Но това пак ще е филтър, само че единият филтър игнорира нещо, което и ние ставаме цялостни. Нещо, което сме смятали за лошо, то може да се окаже прекрасно. Тоест има ли добро и лошо? Не, няма. Има единствено нашето възприемане като такова. И онова, което за някои е добро, за други се оказва лошо. Това, което за други е лошо, за трети се оказва едно от най-прекрасните неща. И имаше едно племе в Африка, което плачеше, когато се раждат децата, и се радваше, когато човек поема по онзи друг път. На финала пак да обясним как можем да използваме възможностите на материята. Значи, идеята на цялото това нещо е самите ние да се умеем да натрупаме опитности, с които протонните си излъчвания да можем да ги владеем. Когато това нещо се случи, ние почваме да владеем и самата филтрация. Когато тази филтрация започваме да я владеем, да можем да я трансформираме по наше желание, ние започваме да синхронизираме себе си с средата, в която живеем. Да синхронизираме себе си с всяко същество, до което се докосваме. На база на това ние ще можем и да съпреживеем всички емоции. Тъжни или весели моменти на всички онея, до които се докосваме. Точно това ние наричаме телеемпатия. Емпатия е съпреживяване,
с телепатични възможности ние преживяваме и емоцията на човека на база на това колко лесно тогава бихме могли да комуникираме с един човек. Ние го познаваме отвътре, той не познава отвътре. И тогава комуникацията става. Това е всъщност, когато си изравним вибрациите. Това ли е лесният начин да общуваме и да усещаме другия? Точно така. Така наречената синхронност или изравняване на вибрациите. И точно там идва и тази думичка, която казва, че ние всички сме в единение. Ако я разчленим, тя става един ние. Единение. Ако ние се усетим в единение с всичко, което е, ние ставаме част от цялото. Ние сме цялото. И тогава можем да бъдем самите себе си, да творим онова, което желаем, да творим света, в който сме. И всяка онази паралелна реалност, към която ние се насочваме, да се проявява мигновенно. А нали точно това наричаме щастие. Много ви благодаря за това участие. Имаме още срещи с вас напред във времето. Това беше всичко от Без формат. До следващата ни среща.